Мириш хубаво. Сигурно е отлива тази гъба. Грамадна работа. Взимай се масловки. Малък по-удоволствие да събираш гъби. Че тези кафяви са масловки. Както ми, където ги набрахме повече. Има една-две, където откъснат, където насъмняват и бели. Каква красота, каква красота. Навсякъде на живота. Няма вече на къде. Толкова ли беше? Толкова. Давай, пробай. Не мога тук пуста, по-много тясно. Мога да се остава крака. Оп! И даже не се спъсва, че кога ще. И сега какво? Трябва да вълчим или да стоим? Ето си дълго крак.